Компенсираме по някакъв начин. Какъв начин? Сега. Не се ли досещаш? Да не би да става дума за виртуален секс. Ти го каза. Ами, рядко се срещаме, но почти всяка нощ сме заедно. Разбрах, на това му викали виртуален секс. А тя добра ли е, щях да кажа, в леглото? Добра ли е пред компютъра, имам предвид? Ами, учи се. То си е цяла наука. Даже има и бизнес за тази работа. Да, става дума за виртуалния секс. Някои ще кажат какви са тези глупости и защо трябва да се стига до тук, след като младите си обичат. Да си припомним историята до тук. Ана и Тони се срещнаха в интернет. След дълга кореспонденция и обяснение в любов, те се срещнаха. Ами, първата среща беше на това също кафе тук. Предложи ми да се срещнем в едно забутано кафене в някаква уличка на края на града. Трябваше да излезна 1 час по-рано, за да я открия. Беше казал, че така и дава шанс да те види отдалече и да си тръгне, ако нещо остане разочарована от външния ти вид, примерно. Нещо такова. Може би той искал да те огледа отдалече, е било там по-удобно, или да ти даде шанс да си тръгнеш, ако не го харесаш. Може би имал нещо такова в предвид, но аз не съм от тези, които се отказват лесно. Беше и писал, че си различен. Меко казано. Защо реши, че е възможно тя да си тръгне преди срещата? Случвало ми се и преди. Кога точно? Скоро. Ама много пъти. Веднъж. И тя се отказа. Ами, вероятно. Изобщо не дойде и повече не ми отговори. Имаш ли чувството, че в този момент изневеряваш или поне си тръгнала към изневярата? По-скоро не, защото все още нищо не се беше случило. А кога се случи? Ако е рекал Господ, ще се случи. И като се приближи тя? Ми, хареса ми. Ама така ли си я представяше точно така? Горе-долу. Позна ли го веднага? Изобщо не. Бях чувала, че в интернет се подвизават някакви стърчоци, които искат да забършат нещо младо и наивно. И по-скоро очаквах някакъв чичко. А какво видя? Той беше доста млад. Даже ако не ми беше помахал, нямаше да го позная. Това разочарова ли те? Това, че е млад, не е естествено. А все пак нещо разочарова ли те? Стори ми се малко странен. Нещо не те ли разочарова? Не знам. Хайде, бъди искрен. Ами, ако трябва да бъда искрен, когато чух гласа и го чух за първи път. И не ти хареса? Ами, не точно. Беше малко странен, малко дразгав и като че ли имаше малко диалект. А тя дали не е останала пък разочарована от теб? Не се издаде, но най-вероятно да. А по-точно от какво стана разочарована или изненадана? Ами, честно казано, беше малко по-мургавичък, отколкото очаквах. А той все пак те беше предупредил, че е по-различен. Той ми беше писал, че прилича на бандит с нежна душа, но аз си мислех, че си прави майтап. А приличаш ли на бандит с нежна душа? По-скоро да. От какво може тя да е останала разочарована? Виждаш ма как изглеждам. Ако си е представила някой арийски тип, някой така се представят. А ти как се представиш? Аз съм бандит от Южен Бронкс. И какво запомни от тази първа среща за него? Какво разбра? Ами, освен, че беше млад и мургав, разбрах единствено, че се казва Тони. Нищо друго не ми каза за себе си. Това не те ли усъмни и да те накара да се отдръпнеш? Не, по-скоро ми стана още по-интересен, защото може би тайно винаги съм харесвала лошите момчета. И после? После отидахме на кафе и си я изпратих. Какво означава лоши момчета? Лошите момчета бяха тези, които бягаха от училище. Аз бях отличничка и нямах нито едно неизвинено отсъствие, а те непрекъснато бягаха от правилата. А ти спазваш ли правилата? Стараех се да ги спазвам. А мъжът ти от кои е? Мъжът ми е по-скоро добро момче. Имала ли си връзки с други лоши момчета?
Не, но ми беше попаднало едно стихотворение, което е останало в съзнанието ми. Звучи: Кажи. жените не обичат страхливите мъже, дори да ги впримчат в женитбено въже. Те, тук малко съм го забравила, нещо от рода на винаги обичат друг с твърд корав и умрук. И явно ми е направило впечатление, щом все още го помня. Дали не си мечтаеш тайно за груб корав и умрук? Ми Беше ми писала преди това, че е разочарована от семейния живот. Обаче те всички така казват. Значи си имал и други подобни истории. Стига вече разпити, казах. Пихме кафе и я изпратих. Бързах да видя какво ми е писала. Това не мога да го разбира. Тя е с теб, след толкова време сте заедно, написал си, че я обичаш, а ти искаш да я отпратиш, за да разбереш какво тя ще ти напише след срещата. По-лесно е, като да се гледа в очите. Поне в началото. Ти ли му написа след срещата или той? почти едновременно. И като се прибра, какво ти написа тя? Че скоро е гледала някакъв филм за мафията и аз много съм приличал да един артист, че харесва различните хора и че винаги е липсвало романтика. А ти? Отговорих и да остави романтиката на мене, ако изтиска. Ако се окаже, че има нещо тъмно в него и ти изобщо попита ли го с какво се занимава? Попитах го и той ми каза, че е правил някакви сайтове за чужбина. Но очевидно имаше доста пари, защото караше скъпа кола. Мъжът ти каква кола кара? Има един стар Голф, но сега събираме пари за нов. Ти оправяш ли се в живота? Оправям се в живота. Не съм глупав. Беше ли готова за нова среща? Даже сама я поисках. Разбрахме се да се видим отново. Къде? Една приятелка, която през деня беше на работа и апартаментът й беше свободен. Нещата се развиха по-бързо даже, отколкото и очаквах. Любов. За сега нещата вървят нормално. Нашите герои ще се срещнат в квартирата и оттам нататъка нещата зависят от тях. През изминалата седмица повечето от зрителите ни поощряваха връзката им. Нека сега да видим мнението от писмото, което ни изпрати 77-годишният дядо Тошо.